Драги мои любими сабскрайбери, пътеводни светлини на моя влогърски живот. Нямам думи да благодаря за вашата подкрепа. Едва с второто видео достигнахме 100 000 сабскрайбери и си издобих с така мечтания сребърен бутон, че чак ми иде да люсне едно хорце пред Александър Невски. Светът е мой! Сега, знам, че някой може да кажа, че не аз печелих всички тези сабскрайбери, а асистента и неговото шоу, но повечето от вас, които безрезервно вярват в мен, дълбоко в себе си знаят, че не е така. Неверните хейтери си нямат дори бегла представа през какво съм минал, за да си взема бутона. Оставили сме ти бутона в хотелската стая на третия етаж. Само това ли? Да, и гледай да носиш YouTube паролите, за да сме сигурни, че сабскрайбърите ти не са фалшиви. Не мисля, че е правилно да си присвояваш сребърния бутон. Все пак моят сериал свърши по-тежката работа за спечелването му. Неговият сериал свършил по-тежката работа. А през това време кой се грижи за канала? Кой гали копинца до припадък? Да оставим всички влогърски канали, за да проси всеки лайк! Като вие се легавихте с онзи сериал, който по мое скромно мнение е вече демоте, аз изпращах лични благодарствени писма на всеки новозаписал се сабскрайбър. И изобщо знаете ли през какво минах, за да взема сребърния бутон, а? Кажи къде си скрил бутона или ще нарежа приятеля ти. Няма да кажа. За всеки един успял влогър седи един сребърен бутон и една красива жена. Знам, че не поглеждаш мъже с по-ниска класа от твоята или от тази на Евгений Минчев, поне не и такива с под 500 000 сабскрайбъри, но аз се развивам бързо. Още нямам спонсори, но вече съм постигнал много. Да запазя сребърния бутон бе едно от най-трудните неща в живота ми. Това, което ми остава една красива жена до мен и ще покоря света. Ами Клашърса, той още малко и ще вземе златен бутон. Какво ще правиш с него? Клашърса е бита карта, повярвай ми. Накъдето съм тръгнал, там той се връща. И аз това имам предвид. Според теб, ако стана известен като Клашърса, ще си намеря ли гадже? Със сигурност. И като беше известен преди 100 години, лепяха ли ти се мацките? Всъщност не. Сигурно, защото си грозен. Сигурно. И защото си нямал сребърен бутон. 100%. Е, виж сега, то аз като го получих, не смятам да парадирам много-много с него. Скъпи мои непрестанно лайкващи ми съпщета, дойде кулминацията на видеото. Ти ли ми прати горили да ми свият сребърния бутон? За малко да ме убият бе, ей! Не бе, не съм аз! Показване на бутона, с който се издобих така трудно. Ехо, миличка! Остави ми да спа! Скъпа, аз съм, събуди се! Кечо, взе ли сребърния бутон? Взех го, бейби, ето виж. Чудничко! Хайде, вече можем да сме заедно. Събирай си нещата и идвай с мен.